Те хора, ако сте нови спортовани на кучета и ще видите как да ги обучите на командата седни, това видео е за вас. Този няма да се занимаваме, защото той е прекалено луд, за да е истина. Ще се занимаваме с ето този красавец. Така, Рекси. Да, казва се Рекси. Така, първо взимате някакво лакомство, едно от любимите му на кучето ви. И слагате лакомството до носа му. Чакай. Ела, Рекси. И едновременно, когато седне кучето, казвате седни. Седни, Рекси, седни. И му давате лакомството веднага. И го галкате, да всички неща. И това беше туториала как да обучите куче бързо и лесно на командата седни. Естествено, някой ден ще пробваме с ето този тапак, но той е прекалено тъп, за да е истина. Тази котка не може да се обучава, защото е котка. И ето тази. За финал, Сол Сигма котки. И за финал, ето ги всичките. Бай!